Мале симпатяги, днеска от Пушкин 50 е адреса на гаража. Имаме наистина нещо много специално. Volkswagen Karmann. Доколкото разбрах, е 56-та година. Не съм сигурен. Така че който знае, ще съм благодарен да пише в коментарите, да видим нещо така по-подробно за тази кола. Какъв двигател е, коя година е. Колата е просто един път. Нещо наистина брутално. Ето ще отворим и вътре. Човека си носи микрофибър да се забърсва. Само искам да видите за какво ви е реч. Всичко е оригинално. Колата е наистина мега брутална. И мирише така. Мирише си на ретро кола. На кожа. Нещо подобно като едно време Жигули. Наистина много як. Хладилник. Кореком. Колата е перфектна като цяло. Има само две. Една ето тук, щета. И една ето тук, които ще оправим с PDR технологията без боя. Де-факто ще запазим оригиналната боя на колата, защото специално на тази кола мисля, че е така доста важно това нещо. Да, това ще е интересен епизод. Volkswagen. Наистина супер красива. Също така да ви споделя, че набираме хора за работа и ще се радвам, който има желание и му се работи при нас, да заповяда. Ще оставя телефон в описанието или в самото видео, ще го видим това вече в последствие. Но който му се бачка и му е интересна тази професия, а като цяло тя е доста интересна и забавна, готина, може да се възползва. Имаме и обучения, така че давайте смело. Момчета, започваме работа. И момичета, извинявам се. Сега ще видим дали има там достъп, за да избутаме, но явно има. Трябва да сме доста внимателни с тази кола. Ето една хитринка с завъртане на волана. И започваме да избутваме. И когато колегата е добър, естествено, става за секунди. Магията на PDR-а. Запазваме оригиналната боя на автомобила, защото на тази ретро кола мисля, че това е май най-специално, ако се запази оригиналната боя, макар че не знам дали много ми е лъскава за оригиналната боя, но не знам. Пак казвам, който знае може да даде някаква информация с какъв двигател е, коя година е това чудо. Мисля, че 56 така за собственика, но не съм сигурен. И ти си готов на видеото, как да му кажем на собственика? Трябваше нещо да се... струва 2 милиона. Трябваше да се забавиме малко. Не става така. Много бързо ги правиш. Ето продължаваме с избутването с ето този инструмент. И почти излезе. Ламарината, между другото, е изключително твърда. Явно едно време са ги правили доста по-корави, така да се каже. Колегата натиска с всичка сила и много добре излиза щетата. Ето, сами виждате, вече почти няма нищо. Местиме се на горната щета. Ето, вижда се на лампата и почваме да избутваме. Пак показвам с този инструмент и нещата се получават доста добре. Тази изчезна, сега и тази и колата остава непокътната. Колеги, искам да видите просто. Ето това се казва магията на PDR технологията. Наистина си е като магия. Не, че ние го правим, ама просто искам да видите. Няма и следа от каквото и да било. Просто повече от перфектно. Хубаво се види на лампата. Сега и отгоре. Отстрани.
Уникална работа отново. Това беше всичко от нас. До скоро виждане!